Радио Благоевград. Днес. Продължаваме по актуалните теми. В студиото вече е господин Ангел Вангелов. Той е представител на младото поколение предприемачи в Благоевград. Добър ден. И така мога да ви представя на това поколение, което знае, което е организирано, упорито, целенасочено. Надявам се да е истина. Вашия сектор управление е най-общо казано на сградния фонд. И точно така, да, с услуги в този сектор се занимаваме. Обаче слушахме заедно интервюто с професор Доранкев и той ви подсети. Да, интересно ми стана. Професора спомена, че има много голям дял на български пари, които излизат в чужбина заради електроразпределителните дружества. Лично в моя сектор аз се интересувах кой поддържа сградния фонд на тези дружества, така от чисто любопитство, и се оказа, че те използват само услуги на фирми, които не са български, на чешки фирми, на австрийски, които като се започне да ви от почистването на сградния фонд до подмяна на осветителните тела, всичко като цяло е организирано и то не се прави от български фирми. Наляхте масло в огъня, както се казва, но това са фактите. Не знам дали е лошо, но е факт наистина, да. Това има ли връзка с цената на тока? Аз не съм икономист и не съм специалист, не знам доколко има връзка, но предполагам, че една българска фирма, да речем, която не изнася услугите си в чужбина, може да предложи по-добра цена за същите услуги. Но пак не твърди, че съм специалист и не мога да коментирам толкова експертно. Добре. Конкретната тема, заради която сте тук, е, че с вас ще анализираме интереса и проблемите в изпълнение на програмата енергийно обновление на българските домове. Да намерим допирната точка отново с цените на тока? Допирната точка с цените на тока е по-скоро, че един енергоефективен дом при същите цени на тока собствениците ще заплащат много по-малко пари за отопление. Като важно е да се знае, че идеята на тези програми е домовете в България да станат по-енергийно ефективни и хората да пестят от сметки за отопление, от сметки за климатици през лятото и така нататък. Като цифрите по предварителни изчисления са много сериозни и хората наистина биха спестили много от сметки. Говори се за суми за пестене между 40 и 60%, което никак не е малко. Говорим за санирането, така популярното саниране. Да, за санирането, наистина, за санирането, но става въпрос, важно е да се прави разлика между това, което обхваща програмата, действащата в момента. Тя обхваща цялостно саниране, предприемане на всички нужни мерки за това да стане сградата енергийно ефективна, и това саниране, което ние виждаме, санирането на парче, което не е дотам ефективно, и освен, че не е дотам ефективно, до голяма степен може би и опасно за самата конструктивна цялост на сградата. Какво имате предвид? Защото не можем да спрем възможностите или най-малкото разбирането на едно или друго семейство само да се справи с тази ситуация. Разбира се, това е така, всеки сам търси изход. Иначе имам предвид, че санирането, чисто погледнато от експертна гледна точка, санирането на парче създава, да речем, енергийни джобове в сградата. Ако вие си санирате вашето жилище, а жилището над вас и под вас остане несанирано, вие отдавате много по-малко топлина, вашите стени са много по-добре изолирани, докато стените под вас и над вас е точно обратното. Тази разлика в температурите създава влага, а влагата води до корозия на отделни заварки по панелните сгради, на арматурни части и така нататък. Тоест съседите страдат отново? Може да се каже, да, въпреки че това е процес, който отнема много време, няма да стане от това лято за другото, но със сигурност има вреда. Най-малко, най-бързо се усеща влагата, която в съседните апартаменти още след месеци, примерно, избива. Неизбежно. Всъщност говорим най-вече за блоковете, за панелните блокове, и тази програма е насочена енергийното обновяване на българските домове към жилищни сгради с повече от 6 апартамента, нали така? Точно така е, да, и друг много важен критерий, за да може да се кандидатства, е, че сградата трябва да бъде проектирана преди 1999 година, като там попадат не само панелни сгради, но като цяло най-голям дял от сградния фонд, който може да се възползва от тази програма, са именно панелните сгради. Ще говорим за това, още повече, че не веднъж сме представили програмата. Имаше представители на Регионалното министерство, които също се ангажираха с това разпространение на знанието и възможностите, но вие оставате в студиото. Ангел Вангелов, ако имате въпроси, 883315 и 883316. Според господин Атанасов, който позвани преди секунди, трябва по-скоро да се санираме срещу глупостта,
Според него, ако се възползваме от програмата енергийно обновяване на българските домове и се санират жилищата, ще се намалят разходите за ток, но веднага ответният удар ще бъде нарастване на цените. Това, господин Вангелов, като едно от слушателските мнения. Интересно мнение. Не мога да се ангажирам, може да се случи, но според мен е хубаво да мислиме не постоянно като консуматори, а като жители и собственици на тая планета и на Земя и така нататък. И да се опитваме да пестим колкото може повече. Дали ще от енергия, дали ще от горива. Идеята е, че всички блага не са безкрайни. Е хубаво, когато има възможност, все пак да се опитваме да ги пазим. Да ги пазим. Така широко рекламираната програма, която няколко пъти споменаваме и в това предаване, енергийно обновяване на българските домове, се оказва загърбена, ми се струва, от тези, към които е предназначена, към които е насочена. Какво ни отказва от нея? Дали сумата пари, които трябва да се отделят? Дали сложните и дълги административни процедури, ако те са такива според вас? Като цяло, без наистина да ангажирам хората с моето мнение, но това, което аз виждам от моята работа е, че наистина хората нямат като цяло голям интерес, поне това, което се очакваше в началото. Със сигурност средствата, които трябва да платят хората, може би са спънка и проблем, но интересно е разчетите, които са направени, че при едно саниране на жилището, най-общо казано, инвестицията, която ще дадат собствениците при цените на електричеството в момента, ще се възвърне след 7 години. Колко е първоначалната инвестиция? Горе-долу какво сочи? Демонстрационната програма показа, че на квадратен метър всички дейности, нямам предвид само изолацията, там се калкулира и подмяна на дограма и, да речем, покриви, инсталации в сградата общи. Всичко това като общи дейности възлиза на около 150 лева на квадратен метър. Това посочи демонстрационната програма. Като в случая много важно е да се знае, че възможността е хората да се ползват от 50% безвъзмездна помощ. Обаче, да кажем едно но. Тази възможност е до края на годината, нали така? Ами да, това е много важно да се знае, че същинското кандидатстване ще продължи до 2013, като... До края на тази година. Точно така, като след това хората ще могат пак да кандидатстват, но най-вероятно безвъзмездната помощ ще бъде в много по-малък процент. Защото отиваме в друг програмен период, да обясним. Ето това е многогодишната финансова рамка на Европейския съюз 2014-2020. Точно така. Даже в момента днес и утре лидерите се опитват да се договорят откъде да се вземат пари и как да се дават по нови правила всъщност, по-ефективни. Да, много е важно това да го знаят хората. Със сигурност програми за енергийна ефективност ще има и в новата рамка, но въпросът е, че процента, който ще бъде отпуснат поне за жилищния сектор в България, най-вероятно ще бъде много по-малък. Да ви върна към въпроса и за работата на администрацията и действително ли е толкова сложна процедурата? Относно администрацията, в момента вече има работещи регионални менеджери, които като цяло са в помощ и много помагат на желащите да кандидатстват. Разбира се, винаги ще трябва да има някой в хода, който персонално да се нагърби с попълване на документите, с свикване на събранията, с взимане на решенията. Това е неминуемо. Със сигурност някой ще трябва да се отдели от времето. А този някой, разбира се, трябва да има и нужната компетенция, защото това са все пак така един обем документи и то свързани, нали, с европейски програми, които не са много леки като цяло. Но идеята ми беше, че се направиха доста неща да речем, от миналата година, както се заговори повече за санирането. Много неща се направиха така, че административната процедура да е по-лека, поне в началния етап. Така че хората да не бъдат отказани още в началото от администрацията. Тоест не 100% съгласие на всички съкооператори? Да, процента на съгласието за подаване на заявлението за интерес като цяло падна. Падна и изискването още в самото начало сградата да се управлява от сдружение на собствениците, което е юридическо лице и доста по-трудно като регистрация и като организация. Така че това беше спестено на хората. Те пак трябва да станат сдружение, но на един по-късен етап. Кандидатстването става в момента в 2 етапа, като в първия етап може и да не бъде сдружение. Първият етап е свързан с подаване на заявлението за интерес. Той е доста по-лек от към документация и от към технически проучвания и така нататък, а вторият етап вече е конкретната работа като цяло по проекта. Това е подаване на заявление вече за искане на финансова помощ, като там вече ще влезнат и издружаването,
там ще се направи енергийния одит на сградата и техническия паспорт. Нали, наистина се направиха нещата така, че поне администрацията да не е толкова много в началото. И въпреки всичко това, отколко, например, 100 блока, само един е готов да използва процедурата? Да, моите наблюдения са, че от 100 блока наистина един блок само е подал документи. Заявил е наистина интереса си по начина, по който е необходимо. Има интереси в други сгради, но интерес е единичен на отделни собственици. Наистина не е достатъчен. Това са фактите. Това са фактите, наистина, да. Ние бяхме длъжни все пак да ги оповестим, да се опитаме да ги коментираме и да пробудим, може би, нечий интерес, да обмисли тази възможност и може би да вземе друго решение. Наистина, да. Хубаво е хората да помислят. Момента наистина е подходящ от гледна точка на това, че процентът безвъзмездна помощ е много по-висок. Но със сигурност трябва да има организация и хората трябва да се обърнат много сериозно към идеята всички да имат желание в хода, за да тръгнат нещата. Иначе единичният интерес няма да доведе до нищо. Да опознаем съседа си и да се обичаме, така ли? Това е основното. Дали ще става въпрос за енергийна ефективност, дали за някакъв друг ремонт на общи части в сградата. Като цяло спънката, по моите наблюдения, не е финансовата невъзможност на хората, въпреки че и това го има като фактор. Спънката като цяло е организацията и липсата на разбирателството между съседите. Може би демокрацията и прехода така са направили хората, че вече няма това добро междусъседство, което помнят, да речеме, през социализма. По-старото поколение. Да. Но това е в ръцете на нас самите. Да наделеем личните си интереси. От всеки собственик зависи като цяло и от мисленето му. И да видим общата цел. Добре, благодаря ви. Коментар на Ангел Вангелов.